Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една страхотна рецепта, която според мен е перфектна за сезона. А сега, нека да готвим! За рецептата ще ви трябват съвсем елементарни продукти, които предполагам, че имате в къщи. Може би единствено сушените чушки ще трябва да си закупите. В моят случай аз съм ги взел от Баба Драга, така че са си домашни. Естествено ще ни трябват зрял боб, малко доматено пюре, 2-3 скилитки чесън, 2 малки главички лук, които вече съм си почистил, и като подправка аз ще използвам джоджан и една щипка чубрица. Може да започнете с накисването на боба предварително, дори от предната вечер, но ако нямате възможност, може и директно да го сварите. За тази доза ще ми трябват около 300 грама. Изплаквам го с сладка вода, след което го покривам с 2 пръста вода. Кипвам го и след като покъкри 10-15 минутки ще махна първата вода, слагам нова и вече ще го варя до полуготовност. Оставям го така и сега следва накисването пък на чушките. Тук в каната съм си приготвил малко топла вода, няма нужда да е вряла. В моят случай аз съм си я подгрял на около 60 градуса. Веднага се усети невероятният аромат на сушените чушки. Натискам ги леко надолу, за да могат да поумекнат от водата. Бобът повря малко, така че мога да изхвърля първата вода. Поохлаждам леко и сипам в гевгира. Връщам го, отново си доливам вече малко повече вода и го връщам на котлона да си къкри лекичко. След около час и 10 на 15 минутки боба вече е почти уврял. Трябва да е готов на около 80%, тъй като след това ще имаме известно печене във фурната, когато го напълним в чушките. Мисля, че моят е почти там, така че го оставям още малко. Докато го изчаквам още няколко минутки, ще наситня лука и ще го задуша в малко мазнина. Лукът ми вече е нарязан и мога в подходящ голям тиган да си сложа около 50-60 грама мазнина. Изсипвам и лукчето на съвсем тих огън за около 10 на минутки да се задуши. Лукът вече се позапържи, бобът всеки момент ще е готов за отцеждане, така че мога да нарежа и чесъна, който да добавя в тигана. Добавям чесънчето, след което почти веднага ще сложа и доматеното пюре. Котлона не трябва да е много силен, за да не ми прегори чесъна. След като и доматеното пюре се е позапържило, слагам и една супена лъжица червен пипер. И на този етап мога да изключа котлона. Отцеждам свареният боб. И го изсипвам директно в тигана. Уха е страхотно от доматеното пюре и запържения червен пипер. Сега, когато добавя и джоджана, вече абсолютно ще си замирише на бобец. По желание може да сложите и една-две щипки чубрица, както споменах в началото. Аз ще сложа и 2-3 щипки лют червен пипер, защото обичам пикантно. Разбърквам и сме готови да напълним чушките, които вече са по-умекнали. Тъй като не бях солил боба докато го варя, сега слагам 2-3 щипки сол, защото бях слагал само на лука. Опитвам го и сме готови да напълним вече умекналите чушки. И сега вече с помощта на една малка лъжичка мога да напълвам чушките и да ги подреждам директно в тавичка. Гледам да оплътнявам добре чушките, макар че с по-тъничките е доста трудно, но определено си заслужава усилията и тази рецепта в повечето случаи се готви един път в годината за бъдни вечер. Ето ги нашите вече напълнени чушки. От това количество излязаха точно 14 бройки, като разбира се зависи колко са ви големи и колко хващат от боба. Долу в описанието ще намерите всички съставки с техните грамажи. Тук в тавичката добавям около една чайна чаша от водата, в която бяха чушките, защото тя е изключително ароматна и може да я използвате. Поръсвам съвсем леко и с мазнинка отгоре и ги вкарвам в предварително загрята фурна на 180 градуса. Чушките прекараха 30 минутки във фурната, отгоре са придобили много приятен цвят. Сега ги оставям да се охладят за съвсем малко и ще ги опитам.
Чудесно са се получили, приятели. Между другото, това е едно от тези ястия, които като престоят стават дори по-вкусни и дори и студени пак са си вкусни. Така че надявам се да си ги приготвите и да зарадвате семейството си с тази рецепта. В канала може да намерите още доста идеи, както за постни, така и за местни ястия за празничните трапези и на 24 и на 25. Тук е място да ви пожелая и весело посрещане на празниците. Надявам се да ги прекарате чудесно заедно с семейството си, а не на телефоните да гледате моите клипчета. Очаквам ви отново следващия път, когато пак ще си приготвяме нещо вкусно. Чао и до нови срещи!